Здравейте хора, аз съм Даката Випи. След много търсене си намерихме джелиберито, бомбонките. И сега в момента ще ги изсипа абсолютно всички. Да, надолу има една! Оу! Ами как да ви ги покажа? Ай, кажете ми. Трябва да дигна камерата и така. Така, първото, което бомбонче си го питаме е някакво розово, което не. Някакво зелено. Праскова или поръща. Добре го пока. Да, така още. Праскова. Много ми е хубаво. Това е прасковата. Сега и развалено яйце или пуканки с масло. Казвам си нагласил един монстър. Тази камера винаги не ме да уча. Аз малко друго ще пия. Нека започваме с пуканки с масло или развалено яйце. Това беше развалено яйце и много гадно. Сега. Или кучешка храна, или пудинг. Нека видим. Пудинг. Много е вкусен. Сега. Или започваме. Или паста за зъби. Или кросте. Или бомче, което е. Или пеца. Добре. Карате бомбонки. То е това. Червеното. Който не го знам кое е. Това е или супол, или круша. Нека да го разберем. Круша. Много вкусно. Така е много шоколада. Бомбон. Следващия бомбон е някакъв с някакви петна. Много гнесен. То е или тути фрути, или мелезливи чорапи. Мале! Да. Мирезливите чорапи, естествено хора. Така, всички бомбони, дори ще ги изредихме. Да. Нека само... Мисля това за този клип и аз съм Даката Випи. Давайте, абонирайте се, дайте палци нагоре, ако искате още едно такова видео с оригиналните.
ще го заснеме и това беше от мен. Аз съм Дактавип и чао, чао.